Cinema Beats Production. Върху някакъв тежък бит започвам да рапирам. Понякога, кът мина покрай районното и се чувствам подозиран. Споко няма да ви се газирам. Често се тикам безцялно из моята махла. То на какво прилича това? Всеки ден павкам килограми трева. Знаете, че се ебавам. Аз не пуша, чак с килограми. Не ме занимавайте с някакви драми или с награди, грами, златни глобуси. Аз се занимавам само с конуси и обичам кът ми правят бонуси. Само звънкам и им викам: бате, донеси. То много лесно става това, особено ако се намираш някъде из Младеновската, скиташ в Матахари из гетата. Материала направо ти чупи главата, умекват ти краката. Шамари ви праскам на всичките, без даже да си мърдам и ръката. Правя го благодарение на словата, аз не гоня славата и не искам да избягам от държавата. Режа ви на две с катаната, не се правете, че ще ритнете и вие камбаната. Говори ли ви нещо, браца, там дето грачи браната? Обичам лятото да павкам на поляната, а Хили Крипс правя пахти лудия фристайл и му викам: бате, да си сложиме на лицата по един смайл. Той веднага е съгласен и се разбиваме. Скоко коза не е опасен. Като се напавкаш, виждаш света някакво прекрасен, ама не. Някой все на главата трябва да ти реве и докато не пуши, няма да го разбере. Трябва първо да се надере и ще спре да ме убеждава, че е лошо това, което правя. Аха.